Ега, ти е, сега се усещам. На стъклото има два видеорегистратора. Тук има още три. Един радар детектор има на стъклото. Тук има още няколко радар детектора, които за какво ги събирам, само като не ги ползвам. За полиране на стъклата, някакъв комплект, даже не съм го отварял, това за фаровете, поялници, няколко броя на 12, на 24 волта, имам такъв с USB се зарежда, и един газов, самобръсначки електрически, два броя, постригвачка, озонатори за въздуха. Един има включен тук. Мултицети. Е, това ми е първата камера, с която снимах клиповете едно време, само че спря да и държи батерията. Тя имаше две резервни батерийки. Иначе много готина. Бачка, обаче 5 минути държи батерията и изключва. Направо не е истина. А такива донгали за интернет имам поне 20 на различни фирми. Това е залепене на предното стъкло, като има пукнатина. И е там, е това, всичко е пълно с подобни буклуци. Видеорегистратори в Магнума има със сигурност 3. Таблети, навигации. Навигации имам няколко бройки още. Е тук. Е тук има няколко навигации, които за какво ги събирам само. Една, две. Ай, това е един... Това е между компютър и таблет. Това е уникално, между другото, само че и то си удъртя. Направо е истина. Седа и се чува за какво купувам буклучоти, само събирам. Ама какво се прави? Е, пръхо смукачка, даже съм си взел. Тия па за какво съм ги купил, като съм сигурен, че няма и да ги разпечатам даже. Чаши за кафе. Човек като вземе да удъртева и се смахва. Трябва много се внимава с този занаят, да не си загубиш съвсем акъла, защото аз съм изпъркал тотално. Което не е готино, ама... Какво се прави? И така, почва да откача човек. И се чуди какво прави. Но... Какво се прави? Задръстването е яко, тук до Антверпен. Аз трябва да разтоваря на мейкото, е тук в гробен донг. Дал съм си документите, тя ми каза след половин час. Едва минаха 10 минути от тогава и почвам да откачам аревандата.